Жоро, здрасти! Отново сме с Георги Гавазов от Черноморски улов, с който ще си говорим за почистването на Черно море. Здрасти, Жоро! Здрасти! Виждаме тук 1, 2, 3, 4 кораба от Сдружение Черноморски изгрев. Така. Които имат за цел да почистват старите мрежи от Черно море, като сте започнали от Нос Емине и сте стигнали до Варна, така ли? Даже и над Варна, до румънски води. Всъщност проекта, за който сега говорим, най-ценният улов сме го кръстили, го стартирахме преди 6 години, защото просто направихме видимо нещо, което те така или иначе го правят съвестните рибари. Когато хвърляш мрежи в това море, не само риба се фаща, напоследък, за съжаление, доста малко риба се фаща, виждаме го всички влеят в магазина, но доста боклуци се събират и хората, които са читали, събират тия неща, вадят ги на брега, старават се да не се върнат и да правят морето по-чисто. Това е нещо, което се случва от много години, хората не го знаят, мислят, че рибарите са някакви всичките браконьери, дето гледат там да изстрелят каквото могат и да го продадат за безценица. Реалността е, че не е така. Тая индустрия се променя, има супер много съвестни хора, има хора, които милеят за това море. Ние решихме да им дадем глас, да им помогнем. Добре, само да ми кажеш по статистика Черно море в последните години подобрява ли си екологичния баланс или не? Реалността е, че го подобрява. Това върви от 10 години, е много добре. Това не се дължи на някакви на всички нас говорят хора усилия, а главно на това, че индустрията не пълва толкова много. Някои от големите реки, които традиционно са носили доста голямо замърсяване, в момента са доста по-чисти. Съжаление, покупят тип пластмасови копички, пластмаси, които просто... Той е глобален. Той е глобален и той според мен се увеличава. Това го виждаме от събраното. Значи целта ни беше да събираме стари мрежи. Генерално целта беше да работим в посоката, ще да разберем какво се случва по отношение на така наречения призрачен риболов или ghost fishing. Тоест стари, сгубени, разкъсани, изхвърлени мрежи, които продължават да ловят риби в морето, защото просто се търкалят някъде там. Това е един от най-големите проблеми в световен мащаб за популациите на риби. Искахме да видим какво става в Черно море, защото за тук нямаше никакви данни, освен едно изследване на Истанбулския университет от преди 10 години, който се занимава с техните... Нашия институт по океанология нямат никакви данни, ние по-скоро сега ще им дадем тия данни, които имаме за находищата, за нещата. Много интересни неща се правят. Тоест вие сте засекли местата, където има, да речем, най-голяма опасност от такива стари мрежи и ще им дадете някакви координати. Точно така. Това е Емил Милев, председател на Сдружение Черноморски изгрев, човекът, чиято собственост са тези кораби и доброволно вади боклуците от Черно море. Емо, здрасти! Здрасти! Кажи ми само, какви са най-абсурдните неща, които сте вадили докато чистите Черно море? Абсурдни много, от леки коли до мини, от военните устрелбите, части от ракети, части от самолети, всякакви боклуци. И всичко е в нашето Черно море? Защото изхвърлят? Да, ами то до някъде Дунава се превърна в отходния канал на Европа. Там е концентрация на пластмаси, турбички, всякакви видове боклуци, чорпогачници, каквато е фантазията, това го варим от морето. Влезем ли на полигоните, части от ракети, мини. Където правят учения? Където правят учения, да. Проблем за нас. Ти ми беше казал, че си закачил първата българска подводница. Да, първата българска подводница, колко години станаха? Ти откри? 8-9 години, да, съвсем случайно закачихме традиционския сетрал. Не се знаеше от тогава, Юбил 18, първата българска подводница. Защо не се извадили? Няма пари. Не за пари, може би е по-удачно да остане и според мен на дъното на морето. Едно такова изваждане, тя ще се разпадне. 100 години на дъното, липса на кислород, до някъде е консервирана. Изкарат ли? Не вярвам, че има възможност да се тя съхрани. от Първата световна война, така ли? Да. Скоро честваха на 25 май 100 години, откакто е била приета на въоръжение, нещо такова. Имаш някакво честване. Иначе е било в края на Първата световна война. Нещо, да. След края. Добре,
А какво ми спомена ти, че леки коли има долу също по дъното? Да, закачали сме, дига са до повърхността, късаме мрежите и я фърляме. Леки коли, това са от корабите изхвърляме. Или паднали? Или паднали, да. Добре, колко кораба има Черноморски изгрев? В Сдружението са 53 кораба. Вие сте 53 В кораба. инициативата по почистването всички сме участвали. Разликата е сега, че някой ни помага да го складираме това нещо, да го извозим. Надяваме се да може да се рециклира. Не сме се давали сметка през годините какво има по дъното на морето. Всеки ден, когато извадиш 5-10 кг и ги свършиш в контейнера, не го осъзнаеш. Сега за тези месеци видяхме тонове боклуци. Видяхме мащабите на замърсяването. Добре, един апел да направим към институциите. Къде искате кой искате да ви обърнем внимание? Къде искате да ви помогнат да ги складирате? Къде би било най-удачно? Тук в близост до пристанището някъде? По пристанището да сложат контейнер, къде да може да ги изхвърляме и след това се извозват. Към институциите да се обърне малко повече внимание на търговското корабоплаване. И когато един кораб застане на българско пристанище, нека да се проверява откъде идва и колко боклук има на борда. Защо винаги се получава, че го разтоварва в друго пристанище и тук не се разтоварва нищо? Коя е Не играта? знаем къде е. Остава в морето. Черно море, Буклуджиница. Минава Босфора и всичко се изхвърля. Кой трябва да оказва контрол? Ми предполагам морска администрация. Трябва да има институции, които да го проверяват това нещо. Колко дена е пътувал кораба, от кое пристанище, колко е екипажа, това знам, че за западни пристанища се проверява и се следи строго. Наркотици хващали ли сте водата? Не сме. За щастие, нека да го кажа за щастие. Не искаме да хващаме. Добре, благодаря ти за това участие. Успех! Здрасти, представи се. Аз съм Димитър Димитров и представлявам Сдружение Черноморски изгрев. Говорихме за въпроса за институциите и отговорът е, че институциите, които са отговорни, в чието правомощия попадат ангажиментите, свързани с опазване на морето, депониране на този тип боклуци, са основно Министерство на околната среда и водите, със сигурност Министерство на транспорта и Министерство на земеделието и храните. И те знаят ли за вашата инициатива изобщо? Те Те информирани? знаят, една част от тях със сигурност Министерство на земеделието в лицето на Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури са запознати с нашата инициатива. То сега доста промени има там. Има ли кадрови промени? Нямам представа дали има и в случая това не е чак толкова важно. Би могло да е важно, поне на този етап аз не мисля, че има такива. Но те знаят за нашата инициатива, радват се. И така на този етап... Радват се, ама вие търсихте ли някаква подкрепа от тях? Тоест искахте ли нещо конкретно? На този етап решихме, че можем сами да направим всичкото това нещо, с идеята да покажем проблема, но да покажем и нашите способности да се организираме сами, да се вдъхновим от тази идея и да я реализираме изцяло на мускули. Колко време още ще карате на мускули да почиствате Черно море? Ами сега направихме си обобщението, събрахме данните, видяхме, че можем да бъдем много ефективни. Между другото, за пример, за няколко стотин хиляди евро подобен проект в Ирландия, резултатите са им около 4-5 тона мрежи. Ние го направихме същия резултат и по-голям, изцяло с усилията на рибарите и на нашите приятели Черноморски. Добре, няма ли някакъв европейски проект, който да може да финансира вашата дейност? Има такива проекти. Ние, между другото, така имахме желание да направим и проект, но с управляващи органи Министерството някак си имахме разминаване по това, можем ли да използваме риболовни уреди да вадим боклуци. Тяхното разбиране беше, че това трябва да се случи само с водолази. А вие може да ми обясните колко водолаза трябва да наемем, какви дълбочини трябва да влизат и за колко години, за да извадят 7 тона такива боклуци. И затова решихме, че можем сами. За тия боклуци говорим. Да. Добре. Тук може да видим една гума как минава. Голяма гума от камион плува с рибата. Дадахме им този фокус да работим засилено върху това къде има стари мрежи, да ги събираме тях, да ги маркираме къде са точките на това нещо. И между другото се получава една карта на какво се е случвало в морето за последните 25 години, защото те си ги познават мрежите, виждат
мрежите на турските браконьери от преди 20 години. Знаят, че са от преди 20, защото им виждат състоянието. Има разни мрежи от преди 15 години български, дето вече не се ползват. Турските браконьери обаче в акваторията на България, така? Да, това беше голям проблем, преди се говореше доста, не знам дали го помнят всички, но имаше доста браконьерски навези на турски кораби риболовни в нашата акватория. Добре, българската брегова охрана къде спи? Влизаме в политически теми, които това да беше български политически проблем в днешни дни. Добрата новина е, че това с браконьерството е много намаляло. Едно заради намаляването на чуждото, да го наречем, влизане, т.е. кораби под чужд флаг. Другото е, че самите рибари, които в частен разговор много често казват, ние си бяхме браконьери едно време. Обаче осъзнахме, че това ни храни, че трябва да го запазим за нашите деца. Това Добре, тук имаме някакви събрани боклуци, които са извадени кога? За колко време са извадени? Това са буквално за един ден, за последния ден. От тук от много близо до Варна и виждаме какви неща има. Трап, има стълба. Трап от търговски кораб. Вероятно хората са решили, че повече не им трябва и просто са изхвърлили. Независимо, че тя си е напълно здраве. Може и да е паднала. Котва. Да, може и да е паднала. Котвата до котва. Това е от рапанджийски трал. Нещо, една мрежа, която очевидно е доста по-стара, то се вижда, че вече е хванала. Виждаме между другото много интересно, мрежите се събират много нейлони и турбички. Това е очаквано за нас добро въздействие, защото те поне обират други боклуци и събирайки ги... Мрежите служат като своеобразен филтър. Да, точно така. Парче от шезлонг, въжета доста. Всъщност голямото количество събран боклук, говорим за 4,2 тона мрежи, общо над 7 тона събрано от мрежи. 4,2 тона мрежи. Да, значи дължината им е, представете си го, тук от пристанището до носа и с тия мрежи можем да заградим. Само с събраното с тия 6 месеца. Но наистина, освен тях виждаме, че с неща, които можем да кажем, ето търговските кораби, вижте как цапат, военните как цапат. Истината е, че всеки от нас може да си види боклуци там, за съжаление. Много турбички, много боклуци, аз ми стана супер. Добре, чакай сега малко на мен, това самарянство ми е много така загадъчно. Значи вие с Сдружение Черноморски изгрев и ти, представлявайки Черноморски улов, само вие, двете организации, се занимавате с това нещо. Някаква подкрепа имате ли от държавата? Търсили ли сте такава, ако няма? В момента няма това нещо. Надяваме се да го продължим. Всъщност целта, ние говорим за проект, който почна преди 6 месеца. В момента обявяваме резултатите от тия 6 месеца с 25 кораба. Какво може да се направи? В нашето море... 25 кораба са от организацията Черноморски изгрев. Да. Регистрираните рибарски, стопански риболов, кораби в България са 116, ако не се лъжа. Може да си представим този резултат какъв може да бъде, ако всички се включат. Въпросът обаче е, че те когато буваят това нещо, първо той им заема място, което те са влезли за друго хора. Второ, това им прави разхода на гориво по-скъпо. Това им струва тях пари. След това идват те до брега, стоварват го и моментално идва някои от инструкциите. Сега има известни хора, да не ги обиждаме всички, но генерално въпросът е какъв е този боклук, що го стоварваш тук, какво ще правиш, трябва да платиш такса за него, което надяваме се това нещо да променим. Трябва да има разбиране и съдействие на институциите, това нещо първо да бъде депонирано по правилния начин, а не да се очаква, че рибарите ще ги платят и ще си говорят за него. А пък нашата задача вече като представители на бизнеса е да намерим начин това да се рециклира и да заживее втори път. Всъщност това не е голяма цел, не просто да го вадим, това е добро начало, но да ги рециклираме, да намалим до абсолютния минимум отпечатъка на това, което. Добре, за сега къде сте ги са депонирали тези, които сте извадили вече? В момента сме ги събрали в наш склад, отново който ние си плащаме в Поморие. Реалността е, че няма никакво финансиране на това нещо. Правим го на мускули, но не може да го продължаваме до безкрайност така. Почнали сме да рециклираме, ще видите, надявам се, имаме много интересни резултати с една организация, която се казва Ценна пластмаса, които те са ни много обикновени машинки рециклират
мрежите и ги превръщат в разни предмети, да мога да кажа. Не е много впечатляващо, но това е пумпа, направено от рибарски мрежи. Дъщеря ми го харесва. Не кой знае какво, но поне не е мрежа на боклука. Работи. Ами добре, благодаря ти за това участие в моя подкаст Варна Самър. До кога ще продължите, само да кажеш за финал тази инициатива? До кога продължава това нещо? Нашата цел и амбиция е това да го превърнем от инициатива и проект в устойчив начин на почистване на морето, т.е. да стане нещо постоянно. За целта в момента работим в няколко посоки. Едната е да затворим веригата. Наистина, когато излезе това боклук от пристанището, веднага да е ясно къде отива, къде се складира и пак ако мога да го рециклираме и да стигнем до това всичко да се рециклира, тогава ще сме приключили с проекта и ще може да кажем, че това е готово. И в тази връзка аз ти благодаря за поканата и благодаря на всички хора, които се ангажират с това, гледат го, споделят го, защото вниманието на хората към проблема, вниманието насочено към това, че трябва да се предприема действие, прави да се случват нещата. Без всички нас, дето го подкрепяме, нямам някакви особени очаквания, че институциите ще се грабнат и ще го променят. Да сте живи и здрави, че чистите нашето Черно море.